В днешния свят духовното все повече отстъпва пред материалното. Мислите са по-маловажни от вещите, изкуството отстъпва пред благосъстоянието. Ценностите и моралът са нищо пред парите. Всяка глупост в социалните мрежи е сензация, а едно изречение, което те кара да се замислиш, се превърта след секунда. Човек, който няма морал, ценности и живее само заради парите и консумацията и кратките удоволствия, не е човек, а полуцивилизовано същество, въоръжено с технологии, но с недостатъчно развит разум. Замислете се, не бъдете част от инертната маса консуматори. Родени сме да мислим и да се развиваме, да търсим красивото и доброто, да бъдем хора мъдри и позитивни, а не да водим безсмислено съществуване.